Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Charisma от PedoBear. Преди да започнем, за хората, които се интересуват от тетрадките на пакта, линк към тях ще оставя долу в описанието. А ако искате още PedoBear, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите, когато качвам видео. А сега трябва да чакам да свърши рунда. Оф, нямах късмета да започна като педо. Мецанчо си тръгва. Ще хваща сансьора. Леле, измъкна се в последния момент. Майко, паднах! Катем, защо? Все едно някой ме избута отзад. Окей, ще се кача на динозавъра и ще го яхна. Хайде, ди, конче! Дай газ! Добре, на мен ми писна да стоя тук. Ще се пораздвижа. Ще му отида на гости. Чакайте само да не ме изненада. 3, 2, 1, отваряме вратата, отдръпваме се. Идваме от ВБР. Здравей, Мецо! Можеш ли да ме хванеш? Нека видим твоите умения какви са. Ху! Така. Имам 30 секунди и трябва да оцеля до края. Така. Нека видим дали ще успея да се справя. Не, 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 не. Мале, как ще да се прецакам сам? Какво стана, бе? Не можеш да ме хванеш ли, а? А? Не може. О-оу! Така, еми съжалявам, обаче времето ти изтече. Имаш... Не, заклещих се! Фак! Оставаше само една секунда! Оооо, за пореден път не съм педо. Ууу, мен ли ще се опиташ да убиеш? Няма да ти се... Мечка, акула! Боже мой! Паднах. Ама и той падна. Я да го проследим сега къде ще отиде. Ау, тръгна към малката стайчка. Нали помните, че можем да се качим на хеликоптера? Ето че педото излезе и гони двама човека. Аз слизам да гоня него. Защото иначе ми е скучно. Здравей, приятелю. Хи-хи-хи-хи. Ще те прескоча, съжалявам. Нека си го разменим. Искате ли? Оу, чакайте, че аз се ударих в стената без да искам. Добре. Мисля, че ме забеляза. Хо-хо-хо-хо, да. Ти в момента си под прожекторите на Холивуд. Давай! Не казах бягай, казах давай. Ох, приятел. Къде отиде, бе? А! Къде изчезна толкова бързо? Ох, чакайте, сега ще му отворя вратата. И, ето го. Малко базици с педото. Здравей, приятелю. Ще се гледаме ли? А, махаш ми. Здравей. Аз обаче не те обичам. А, нали знаеш, че този път няма да ме хванеш? Съжалявам много, но не се давам. Хопала. Може да ме прецакаш за секунда. Еми, съжалявам, но спечелих. А преди ето тази лампа ме е прецакала. Това, което ще се опитам този рунд, е постоянно да следя педото. Нека видим дали ще успея. Така, ето че се размърда. Бягай, момиче. Аз да не кажа нещо. Здравей, приятелю, къде отиваш? Какво ще правиш натам? Какво има за бога в тази стая? Я да видим. Бегай! Не, стой да рече от мен. God damn, остави ме на мира, искам да живея. Гадна мечка, миризлива, некъпана. Не, кой ме блоква? Ох, ох. Леле, мале. Бързо, стамината ми свършва. Не, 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 не. Как да живея? Ай, не! Заклещих се в масите! Момиче, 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 момиче! Моля ти се, моля ти се! Вземи му вниманието! Не! Не! Спърнах се в пейката! Добре, бе! Няма ли осветление на тази карта? Погледнете колко е тъмно! Не я видях просто.
Ах, колко скучна мечка. Тя гони един човек и си го гони стабилно. Умря. Добре. Мой ред е да бягам. Всъщност подгони друг човек. Той ехе, погледнете чак къде отиде. А къде отиде Мецанчо? И той тръгна след нея. Ха-ха, ама падна. Аз ще го наблюдавам от тук. Все още не ме е видял, о-оу. До сега. Не, всъщност този другият падна. И Педото реши също да скочи. Опаля, идваме насам. Момичето отново май ще дойде на тук. Я да видим. Да. Ако Педо дойде насам, аз ще го прескоча. Само гледайте. Гледайте как ще го прескоча. 3, 2, 1. Опаля! Така. Прескочих го. И той сега тръгна след мен. Нека му избягам. Бързо. Ето насам към моето любимо местенце, където обичам да ги ебавам. Започва и най-напрегнатата част, а именно бягството. Така, къде си? Ууу! Да, знам. Тези телчета са много гадни и могат да те откажат от живота. Ами, мисля, че успях. Или пък не. Оле-ле. Край. Все още е след мен. Ето го! Охо, видя другото момиче! Ще умреш ли? Я да видим! Не! А, не, защо падна, приятел! Бързо идва насам! Бързо! Не успя да умре. Рундът свърши. И така, след като педалото беше АФК, сега аз съм педал. Проблема е, че има само трима живи. Що за късмет? Отказвам се от живота. Поне убих един човек, който също не играеше. Тук има някой, който се опита да ме прескочи, обаче не му се получи. Ха-ха-ха. Знам ви номерата, спокойно. Остана само един жив. Мога ли да избия всички? Къде не съм проверил. Единствено на моето любимо място. Нека видим дали това приятелче е там. О да, ето го. Здравей и GG, Pedo Bear wins. Справих се чудесно. Ох, колко трудно ми беше само. Да, и сега, когато има повече хора, естествено, аз няма да бъда педо. Скачам насам и бързо да сляза надолу. Но нека бъда и внимателен през това време. Че мечката може да изкочи от всякъде, знаете. Така, опаля. Тук няма никой. Къде са всички? Окей, ще си купонясвам сам. Газ, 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 бързо, бързо. Ще ме подгони. А, отказа се. Ха-ха, нупче. Добре, веднага тръгвам към другото такова място. Ле-ле. Знаете ли, че останахме отново трима човека? Умря още един. Останахме само ние двамата. Тук не е много хубаво да се седи. Но пък, ако педото скочи на там, аз мога да го прескоча. Както веднъж направих и ми се получи много добре. Но това, че тогава се е получило, не гарантира, че и сега ще се получи. Доперото изобщо играе ли? Къде ям, къде ям? Не мръсна газ! Остава много малко време! Не! Не! Как? Как ме настигна? Нали спринтирах? Хора, това ще бъде последният рунд за този епизод, така че се надявам да оцеля до края. Добре бе, приятел. Как го правиш? О-оу, о-оу. Педото ни видя, обаче директно тръгна на другата страна, не го знам защо. Той влезе в дупката и може би ще отиде да провери натам. Това е една добра възможност да се умета от тук и да си намеря друго местенце. Оу... Юки умря.
Така. Нека отида отново там. Оу, оу. Тук има два трупа и са умряли по един и същи начин. И това момиче е умряло така. Добре, бе. Това педо убива по един и същи начин. Този е сериен убиец. Как мислите? Не! Бързо! Бързо! Бързо да бягам! Видях го в последния момент. Така, не, паднах! Нямам думи за себе си. Дали ме е видял? Окей, признавам, това беше изненада за мен. Пичове, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!